Здравейте, казвам се Емилиан Станев Василев, от България съм, от Великотърновски окръг. Реших да се направя операция за отслабване, понеже имам затлъстяване на сърцето, високо кръвно и съм диабетик. Излезе ми обявата в Facebook пространството за тая болница. Реших да се обадя, свързаха се с мене и организирахме кога ще пристигна, как ще се състои операцията. Пристигнах тук на място, бях заранта в 6:30. Посрещнаха ме много добре, настаниха ме веднага в стаята. На същия ден ми направиха абсолютно всички изследвания и на другия ден ми беше операцията. Операцията мина успешно. Имах малко притеснения, разговарях с доктора. Доктора ми каза, че няма от какво да се притеснявам. Всичко ще ми е успешно и ми направиха операция за отслабване и по тази операция ми направиха имах херния, ми премахнаха и херния. Персонал много добре се отнася с пациентите, всичко ви е както трябва.